нов трейлър, не нов трейлър, първи трейлър е излязъл за новата игра GTA 6. Повече от 10 години сме нямали GTA игра. Играта избухва в момента, виждам и в Instagram пейджа ми, навсякъде в момента всички се кефят на тази игра. Видях нещо супер голямо за играта, което няма да спомня. Нека сами заедно да го разгледаме този трейлър. Би трябвало да е доста интересен. Ще му дам палец нагоре, защото аз вярвам на Rockstar Games, че номер едно в тренинг, то затова така избухва, бе, човек. Нормално на GTA 6. Колко дълго чакаме това нещо. И дали ще излезе 2024 или 2025, не съм си сигурен. Не знам дали го пише някъде, най-вероятно ще видим във видеото. Едва ли ще е 2026. Ако е 2026, ще е много чакалско от тях. Възможно е. Чакай, с момиче ли сме? Чакай, главната момиче ли е? No fucking way. No fucking way. 2025 ми казва чата. Окей, 2025 е. W. Bad luck, I guess. Rockstar Games Presents. О, нямам търпение, брат, ще е готина игра. GTA игрите винаги са, в смисъл, аз съм израснал с GTA игрите, с Vice City, с San Andreas и с GTA тройката, дори да кажем. Даже първите GTA съм играл, дето екранът се гледа отгоре. В смисъл, човека ни тия third person. Бяха много странните игри, ама пак забавлях се на тях дори. Може би малко пропуснах GTA 4, GTA 5 я играх, докато буквално GTA 5 ми гръмна лаптопа. Тогава имах лаптоп, който сега става само за филми. Заради тази игра няма да го забравя това нещо. Беше много тежка, не знам защо го направих. Забавлявал съм се, не съм я превъртал или нещо подобно. GTA 4 и 5 може би са ми малко пропуснати GTA-ки. Дали ще пропусна 6 обаче? Нека да видим дали ще ме спечели. Сега графиката ще е много готина. Графиката естествено, че е много готина, нали? Да се впечатляваме относно графиката. Ще се впечатлявам. Защото изглежда много красива игра изглежда. Дано песчиката да не е копирайт. Иначе да, играта изглежда доста красива. Vice City, baby! О, мъга, завръщаме се в Vice City, брат. Крокодил... Какво става? Stay alert Vice City. Remember to check the uninvited guests before the pool party. О, щяло да има някакво парти, басейнно парти щяло да има. И някакъв алигатор се е появил. Какво виждам? What? Какво прави то с алигатор навсякъде? Той в магазина ли влезе? Има дрифтове тук, както виждам. Атмосферата е доста готина. Това е Instagram ли? Instagram Live ли е това? Имам доверие на Rockstar. Да не го направят някакво супер кринч на моменти. Защото все пак днешния свят понякога може да е много кринч с тези социални медии и всичко. Къв е този дебелак? Брат, това изглежда като истински живот, бе. Това не знам дали е от игра. Това изглежда като истински живот, бе. Това би трябвало да е игра, усещам го от гумите на колата. Но, уоу. Това изглежда бая реалистично. Чай са женска ли сме? Не мога да повярвам. Имаме GTA и главната ни героиня всъщност е мацка. What? Има и мъж. Да, има и мъж, но мисля, че главната ще бъде и женска, защото, в смисъл, тя ни представя историята, тя ни говори повече, колкото мъжа. Ей, 2025-та! Изглежда доста красива играта. Добавили се Instagram в играта, както виждате тук, followers и така нататък. Ще има някаква любовна история, както винаги. Добре, не сме видяли чак толкова много от играта, но макефи, че се развива в Vice City. О, ще ни донесе толкова много спомени тази игра, брат, защото аз съм играл толкова много Vice City. Това ще е интересна игра. Малко го рестартирам, би трябвало да има 79 милиона гледания. Сега в момента тежестта е върху раменете на Rockstar Games. Трябва да релиснат супер добрата игра. В смисъл, трябва да ни се излагат в този случай, защото всичките очи са към тях. 2002 е Vice City. Смисъл, гледайте тук колко по-бързо са ги пускали. 97 първата GTA, 99 втората GTA, след 2 години. После 2 години GTA тройката. После след една година веднага пускат Vice City, която е супер голяма игра. После след 2 години пускат San Andreas. Вижте колко бързо ги пускат. И после им отнема 4 години да направят GTA четвърката. 4 години за 4. И после им отнема 5 години за да направят петичката. И сега им отнема
10 години, даже повече от 10 години, 12 години. Следващия път ще ни отнеми 20 години. Най-вероятно. Това ще бъде най-играната игра някога и най-продаваната. Възможно е. GTA 5 какво направи? Minecraft е на първо място, да, GTA 5 е на второ място. GTA 5 е на второ. Тетрис беше на второ място, но GTA 5 измести Тетрис. Най-вероятно, дали ще мини Minecraft чат? Най-вероятно ще отиде на второ или на трето място. Предполагам, че измести Тетрис. Не мога да повярвам, че Тетрис преди време беше на първо място от EA. Тетриса на EA. Представете ли си EA игра да бъде на първо място? Просто е Тетрис за това, може би. О, мъга, човек. GTA 6-ката сигурно ще направи доста продажби. Дали ще мини петичката, не съм сигурен. Възможно е. Хайпа е нереален. Дали ще мини Minecraft? Това вече не знам. Minecraft е прекалено голям гигант чат.